На едно място по 3 е 3. На две места по 3 е 6. На 3 места по 3 е 9. На 4 места по 3 е 12. На 5 места по 3 е 15. На 6 места по 3 е 18. На 7 места по 3 е 21. На 8 места по 3 е 24. На 9 места по 3 е 27. На 10 места по 3 е 30.